на много. Трябва да даде, той... Как ска? А? Не знам. Аз имам едно мое зло, че други хора не гледам, така... Ама е по-добре, не е много шо. Хайде, хайде, Та или облаяла? И ходи ли? Тук ли? А имаше едно бяло с едната страна бяла, дето е. Женската, дето сте излезли с вашите. Аз от този джинс искам, разбираш, виж, друг повече бяло на шал има, по-широка муцуната, просто знаеш, че държи на качество първо. Пък ходи, не ходи, той, което ни излиза не ходи на лоб. Ако стои вързо, няма да ходи. Абе имаш ли някой си професори? Ама те си им в кръвта, бе, те си им в кръвта. Те си им в кръвта. Еми, лятото беше ефтина, цената зимата ги качи, после... Ясно? Да, зато е. Хайде. Ама, не знам, сигурно няма да го